Чуйте. Ако ние не инвестираме в следващите 5 години в напояване, а, няма смисъл след това да си говорим за земеделие. То просто няма да го има. А, Виждаме какви са метеорологичните условия, виждаме, че климата се променя и то се променя в неблагоприятни за земеделския производител аспекти. Има поредица от обилни дъждове. След това поредица от засушавания с екстремно високи температури. Трета година подред наблюдаваме късни замрази, края на март, началото на април месец. Миналата година пострада без изключение почти всички овощни насъждения в България. Тази година Кюстендил отново ги повтори. Преди 2 години имаше локални в Сливен област, Хасково област, Русе, Силистра, нали, да не коментирам. Това е факт. Явно, че климата се промени и то не към добро, така че имаме две неща да направим. Те са много важни. Това са инструменти за управление на риска. Все още нищо не е разработено и не работи.